Започва Спорт в обектива. Здравейте, аз съм Ваня Николова. Много интересни теми сме подготвили и в днешното предаване с последните новини от стадиона на Партизан в Белград. Преди мача реванш между Партизан и Лудогорец ще включим пряко на колегата Ивка Димитрова с последните новини преди срещата. Ето и останалите акценти в предаването. Евгения Раданова официално встъпи в длъжност. Както знаете, Жени Раданова е служебният министър на младежта и спорта. Тончи Кукуч пристигна в България, за да подпише договор с ЦСКА. Хърватският защитник вече е в София. Очаква се утре той да подпише договор с червените. Бившият наставник на сините Хосе Мурсия заяви за спортния директор Георги Иванов пред испанско издание: от първия ден ми се месеше в работата. Мишел Платини, нападателят на Славия, получи наградата си за играч на третия кръг. След като бе награден, Мишел Платини заяви: никога не бих играл в Левски. Ще направим обзор на мачовете в младежката група, в третия кръг на мачовете от младежката група до 21 години. Ще видим класирането и програмата за следващия кръг, какво ни очаква следващата седмица при 21 годишните, при новата група за дублиращите отбори. Ще видим и картина от вчерашните мачове, които се изиграха в Шампионската лига. Последните трансферни слухове. Григор Димитров започва участието си на турнира от серията Мастърс в Торонто. Тук е момента да ви кажа, че днес отваряме и телефонните линии. Всеки един от вас, който иска да изкаже своето мнение и своите очаквания преди мача на Партизан или да сподели нещо друго, което му е направило впечатление през последните дни, оставката и уволнението по-скоро на Хосе Мурсия, всичко, което искате да коментирате, заповядайте, ефира е ваш. Виждате изписани на вашите телевизионни екрани нашите телефони, с които може да се свържете с студиото и да кажете това, което ви вълнува, или да зададете въпрос на някои от нашите треньори, футболисти, ръководители. Всичко, което искате да коментирате, заповядайте, ефира е ваш. Ние започваме с официалното встъпване в длъжността министър на младежта и спорта на Евгения Раданова на специална церемония днес в Министерството на младежта и спорта. Постът ѝ бе предаден от досегашния министър професор Мариана Георгиева. Цялата церемония продължи само 2 минути. Евгения Раданова е състезател по шорт-трек от 1987 до 2010 година. Тя е първият български спортист, участвал на зимни и летни олимпийски игри. Раданова е сребърен и бронзов медалист от зимните игри в Солт Лейк Сити през 2002 година и сребърен от Торонто 2006 година. Световен шампион на 500 метра от 2000 година и на 1000 метра от 2003 година. Седемкратен абсолютен световен шампион по шорт трек. Печели 47 медала от европейски първенства, от които 37 златни. Благодаря за начинът, по който решихте да развите предаването на кабинета от госпожа Мариана Георгиева. Ние вече имахме възможност да си кажем какви са основните неща, които са свършени от предходния министър на спорта. Сега ще имам възможност да проверя дали всичко това е така. Това е, което ми бих могла да кажа за сега. Добър ден, колеги! Радвам се, че присъствате на предаването на управлението на младежта и спорта в ръцете на шампионката Евгения Раданова. За мен беше удоволствие да й пожелая успех. Пожелах и, разбира се, от сърце да изпита личностно удовлетворение от това, което ще постигне за времето, което има. Тази отговорност пред нея е по-голяма, защото времето е лимитирано, но тя е шампионка и сигурно ще успее в малкото време да постигне своето удовлетворение. Съвети не ѝ давам, аз просто ѝ пожелавам успех и казах, че трябва да продължи да работи в полза на спорта. Спортистите и спортът заслужават много всеотдайност и много доблест. Очаква се следващата седмица Раданова да представи екипа си. Първото нещо, което ще планира да направи, е да събере директорите на отделните дирекции в министерството и да се запознае с работата им.
След по-малко от час и половина ще започне матча в Белград, матча реванш от третия квалификационен кръг на Шампионската лига между отборите на Партизан и Лудогорец. Очакваме всеки момент да се свържем с колегата Ивка Димитрова, която е в Белград, с последните новини. Предполагам, че малко по-късно ще направим връзка с нея, за да чуем каква е атмосферата на стадиона преди двубоя, да чуем стартовите състави на двата тима. Ивка направи включване в новини за тези от вас, които са пропуснали нашите спортни новини. Там тя заяви, че времето в Белград е топло и е много приятно за футбол, тъй като по-рано днес се появиха информации, че в Сърбия връхлита циклонът Бранко и се очакват много обилни валежи с грамотевишна дейност и се очаква също така много лошо време. Дори в Сърбия е обявен червен код за много опасно време. Ивка обаче заяви, че до момента времето в Белград е добро. Също така от нея ще разберем и дали наистина бившият шеф на фен-клуба на ЦСКА Димитър Ангелов ще подкрепи Лудогорец тази вечер. Той е организирал около 50 души агитка, които да викат за българския шампион. Знаете много добре, Димитър Ангелов дълги години беше председател на фен-клуба на червените и имаше доста близки отношения с фен-клубовете на Партизан. Днес обаче Дучето ще подкрепи българския шампион в срещата в Белград. Очакваме по-късно в емисията наистина да се включим с Ивка Димитрова. Там е и операторът Асен Цветков, за да ни кажат последните новини преди двубоя на българския шампион. Знаете, първата среща в Разград завърши 0-0, така че всичко днес ще бъде решено в Белград на стадион Партизан. Стискаме палци на българския шампион да продължи напред, защото, както знаете, при успеха Лудогорец ще си гарантира участие. По-дълго участие в Европа тази година. Ние продължаваме с новините от ЦСКА. Хърватският защитник Тончи Кукуч вече пристигна в България. Очаква се бранителят да премине медицински прегледи в четвъртък и да подпише договор с червените. Той пристига в ЦСКА от отбора на Бреша. Както вече ви казах, утре защитникът трябва да направи необходимите медицински изследвания и да подпише договор с червените, ако всичко, разбира се, е наред. В неделя ЦСКА е домакин на Хасково, като матчът на стадион Българска армия е с начален час 20. Поредно ново попълнение в ЦСКА, 14-то на брой, но както знаете, Мартин Камбуров напусна ЦСКА и се върна в Локомотив Пловдив, така че новите попълнения в ЦСКА, ако Тончи Кукуч подпише, ще станат отново 13. Сега продължаваме с новините от синия лагер, защото днес бившият треньор на Левски Хосе Мурсия се оплака от сините в испански медии. Наставникът обвини Георги Иванов, че се мешал в работата му и че винаги не е участвал в тренировъчния процес на всички тренировки. Мешал се в работата на Хосе Мурсия и той не е могъл да работи на спокойствие. Вижте още какво заявява Мурсия пред испанските медии. В интервю за испанската медия ЕФЕ разделилият се с нощи с левски специалист Пепе Мурсия назова причините за напускането си. Според испанеца не е имало никакво разбирателство между него и спортно-техническия директор на сините Георги Иванов. Не можех да се примиря с ситуацията с спортно-техническия директор Георги Иванов. Още от първия ден той влизаше в съблекалнята на разборите, излизаше по екип и се включваше в тренировките. Говореше с футболистите и коригираше наставленията ми. Не можех вече да издържам и затова реших да напусна, каза треньорът. Бившият наставник на Атлетико Мадрид заяви пред изданието, че първоначалните условия, при които се е съгласил да води Левски, не са били изпълнени, като това е истината, а не тази, която ръководството се опитва да представи. Пепе Мурсио допълва, че нямало как с 14 професионалисти и 7 юноши да се търси класиране в европейски клубни турнири. Наставникът сравни двете си авантюри в чужбина до сега, като определя българския си гастрол за по-лошо от румънския, където се е задържа малко повече от месец Брашов. При сбогуването си с отбора пред българските медии, испанският специалист не каза нито една лоша дума срещу Левски или ръководството, като дори заяви, че остава левскар завинаги, развявайки шалче на сините. В понеделник ви показахме едно към едно цялото изказване на Хосе Мурсия, след като бе освободен от отбора на Левски. Тогава той не каза нито една лоша дума за сините, заяви, че остава левскар, дори размаха синьо шалче, както чухте и в репортажа. Сега обаче Мурсия явно е решил да говори други неща пред колегите в Испания. Още веднъж ви напомням,
ще видите изписани на вашите екрани телефоните за връзка в студиото. Всички тези от вас, които искат да се включат в предаването, могат да го направят тази вечер преди мача на Лудогорец, преди реванша на Лудогорец с Партизан, за да кажете какво очаквате от тази среща, а защо не да коментирате и освобождаването на Хосе Мурсия от Левски, тези негови думи пред испанските медии. Ние продължаваме с изказване от днес на нападателя на Славия Мишел Платини. Никога не бих играл за Левски, това заяви бивши нападател на ЦСКА на пресконференция днес. Той бе избран за играч на третия кръг. Както знаете, Мишел Платини отбеляза гол във вратата на ЦСКА, първия му гол във вратата на ЦСКА за равенството 2-2 в столичното дерби между Славия и ЦСКА. Какво ще заяви Мишел Платини на днешната пресконференция? Вижте в следващото видео. Няколко футболиста аз познавам от Славия, от преди, от Лудогорец, като нали, Генчев и Мичо. Има и Фернандо, който е бразилец. Ние преди няколко път, когато аз бях в ССКА, ние си говорим горе-долу постоянно. И да направя разлика, аз не мога да кажа много, защото когато аз бях в Черноморец, бях първи път и това всичко беше ново и не мога да говоря за атмосфера от там. За атмосфера ССКА и Славия, аз мисля, че е едно и също. Само, че разлика има много чужденец преди време в ССКА. Сега има по-малко и затова и за мен аз нямам проблем или чужденец или българин, вече ние сме едно. А ние да продължаваме да играем на същия начин и още по-добро, защото за всички очакват ние да играем по-добре, защото нашия отбор има потенциал. Ако ние може да изпечелим без гол от мен, по-добре. Защото и аз имам хора, които ме обичат там и заради тези хора аз не искам да вкарам. Обаче е моя работа, няма как. И трябва да извърши. Аз сега защитавам емблема на Славия. Моя работа трябва да извърши, затова съм тук. Няма как да не. Или казва, кои са тия хора? Еми, има много, които работи там още в клуба. И децата, които виждам на улица, които, нали, няколко път отива в мол и те, нали, се сети съм аз и дойде да говоря, да се снима. Пожелавам успех. Тези хора, които, нали, постоянно пожелавам успех. Няколко феновето, знаеш, навсякъде има който не те обича и има който... Аз не правя разлика, дали, нали... Има хората, които не знае какво се случи преди с мен. И аз, те не са виновен. И аз нито една дума говоря преди и те не знае истината. Тези хора, които не знае, и аз извини на тези хора, защото те са едно, или кой ме обича или не. Те са фенове. Така е, емоция е на матч. Ако караш на Лудогорец, и също. Също, защото и там изпечели много неща. И те бяха много коректни с мен. С фен аз не можа да играя много там. Обаче, аз съм много афетиран за хората, които работят в клуба. Тези хора дават всички възможно на играчи или на клуба да върви нагоре. И там има много, много добре хора, които работят там. И няма да забравя тези хора също. Аз мисля, че Лудогорец е по-добре отбор. И има по-добре футболист, който може да свърши работа днес. И пожелавам успех, защото има много приятели там, които... И това е добре не само за тях, и за България, защото емблема и на Лудогорец и на България ще дига малко. Така е най-важно. Аз, когато сече, че няма да остана в Лудогорец, аз има оферта само от чужбина. Обаче не искам да напуска, нали, заради моя жена, която ще роден дете сега. И много, на много скоро време и не мога да излиза от България. И аз няма оферта от България, нито един отбор ми търси. И аз търся Славия, Славия не ми търси. Аз му извъня на Милен
и ме опита дали той иска, нали, един нападател. И той поема риска, защото и аз не игра, не, постоянно бях контузен, такива неща, и той поема риск. Това беше риск и за тях. И ние си заразбрем за 5 минути. И нашия президент и Милен, треньор, и наш, нали, футболист, който... Ние мислим да първа да стана на първи 6 отбор нагоре. И след това ще мисли за други. Трябва леко по леко, защото не мога да те кажа сега дали ще стана на шампион, такива неща. Защото и Воизлава е трудно там, когато миналата година битката да не падна и след това да говори за да е шампион. Това не е коректно. Трябва да леко по леко. Ние сега трябва да е на първа шестими обор нагоре. Мишел, мнението ти за вчерното допът и скандал? Аз мисля, че аз не мога да говоря с тези човек, който, нали, секси може да изгрешиш. И то е, както разбрате, са много млади. И аз мисля, че по принцип те не са виновен. Виновен, който, нали, постоянно говори с тези хора. Не знам дали те са виновен или не. Обаче, когато си млад, по-лесно някой, нали, по-стари да говори в твоята глава и да мисли, нали, да изменя твоето, нали, мнение, такива неща. Това не е добре за България, нали, когато това излиза и от Бразилия излиза. Аз видях в вестници там. И дано да не се случи това още. Дали би играл за Лески? Не. Ако аз бях в Черноморец и след това за Левски, няма да има проблем. Обаче, когато играеш за ССКА, забранено е да играеш в Левски. Не е забранено заради хора, заради, нали, хората, които чакат от тебе, защото и клуба остава на твоето сърце завинаги. И ССКА ще остане. И не мога да играя за Левски. Мишел Платини сподели, че скандалът с черното тото в България е стигнал чак до Бразилия и вестниците в Бразилия също са отразили скандала, който избухна в края на миналата седмица. Знаете, от вчера трима футболисти са спрени права, докато тече досъдебното производство, докато не стане ясно дали наистина са виновни и дали наистина са участвали в този опит за манипулиране на мачове на юношеския национален отбор на България на европейското първенство в Унгария. Припомня ви още веднъж, че всеки един от вас, който иска да изкаже мнението си в ефира на канал 3, може да го направи днес в рамките на Спорт в обектива. Виждате и изписани телефоните. Докато чакаме и връзка с нашия пратеник в Белград, Ивка Димитрова, ще ви кажа, че вече се играят 4 срещи от мачовете реванш в Шампионската лига, които са програмата на турнира тази вечер. В 19 часа започнат двубоя Зенит Айл. Зенит вече води с 1-0. Знаете, отборът на Ивайло Петев победи с 1-0 миналата седмица. Авансът от 1-0 вече е стопен, а отборът на Ивайло Петев е с човек по-малко, след като получи червен картон в 26-та минута. Зенит води в матча с 1-0. Минутата на този двобой е 61-а. На полувремето на друга среща АПОЕЛ Никозия води с 2-0 срещу ХИК Хелзинки. Още два мача започнаха в 20 часа от мачовете реванш на Шампионската лига. Шериф Тираспол срещу Слован Братислава. Българският нападател Исмаил Иса е титуляр за отбора на Шериф. В първия двубой Слован победи с 2-1. Така днес отборът на Шериф се нуждае от победа, за да продължи напред в турнира. Още една среща започна в 20 часа. Това е двубоя между Малмио и Спарта Прага. 0-0, както между Шериф и Слован Братислава, така и между Малмио и Спарта Прага. 0-0 в двата мача, които започнаха в 20 часа. В останалите Зенит срещу АЕЛ 1-0. Може да стигне до продължение тази среща, ако Зенит не се възползва от численото си превъзходство и до края на матча не успее да победи с по-голяма разлика отбора, воден от Ивайло Петев. Ние ще обърнем внимание сега
и на мачовете от младежката група до 21 години. Вчера се изиграха последните срещи. Видяхте веднага след мача на ЦСКА и Славия отзивите пряко в ефира на канал 3. Славия победи ЦСКА с 1-0. Двобоята се игра на комплекс Царско село, като единственото попадение в срещата отбеляза дежурния голмайстор на белите Здравко Милев, който реализира в трети пореден мач. За разлика от предишния мач срещу Левски, този път треньорът на ЦСКА заложи само на българи и млади момчета, като дори в групата нямаше нито един състезател над 21 години. В състава на Славия се отличаваха имената на вратаря Диан Вълков, талантливият централен защитник Стефан Велков, привлечени от Ливърпул младежки национал Вилиан Бижев, както и на игралия доскоро в италианския Новара Иван Вълчанов. Двобоят започна с равностойна игра, като първата добра възможност за някои от двата отбора се откри пред халфа на армейците Сава Савов, но ударът му бе неточен. В 32-та минута дойде и най-спорната ситуация в двобоя след многоходова комбинация и центриране в наказателното поле. Отдясно топката бе избита от отбраната на Славия, попадна в Витанов, който пусна хитър пас към свой съотборник, но това попадение, което виждате в момента на вашите екрани, бе отменено заради засада. Ситуация, която предизвика бурната реакция от страна на щаба на домакините. В минутите до края на полувремето ЦСКА бе по-активният отбор, като в 39-та минута Попов центрира. Успоредно на гол линията на Тодоров се размина стопката, а минута по-късно Божилов също не успя да намери целта. В края на първото полувреме на Славия се наложи да направи принудителна смяна, тъй като Стефан Велков получи травма в глезена и излезе накуцвайки. А малко по-късно пък централният нападател Вилиан Бижев бе заменен от Здравко Милев. Една успешна смяна на треньора на Славия Владимир Иванов. Втората част на двобоя започна равностойно, като постепенно белите започнаха да владеят по-дълго топката и да упражняват натиск срещу ЦСКА. Голът за Славия бе отбелязан в средата на второто полувреме. Виждате картина от двобоя между Славия и ЦСКА. Стоев намери отлично мили в наказателното поле на армейците. Нападателят си спря добре топката и даде предина на белите. Ето и атаката на ЦСКА, ето атаката на Славия, след която белите поведоха в резултата с 1-0 с гол на Здравко Милев. Пореден гол за футболиста на Славия в мачовете на младежката група до 21 години. До края на срещата играещите на ЦСКА така и не можаха да направят нещо по-смислено в атака. Имаше един далечен удар на Радой Божилов, който бе париран безпроблемно от вратаря. Така се стигна до загубата на червените. Малко по-късно ще видим всички резултати от мачовете в тази младежка група от третия кръг, както и класирането и програмата за следващия четвърти кръг. Това са последните минути на двобоя, в които ЦСКА се опитва да изравни резултата, но след третата си поредна победа Славия се изкачи еднолично на върха в класирането в дублиращата група до 21 години. Последна възможност и за Славия в срещата да удвои резултата срещу ЦСКА. Червените все още нямат победа в групата, след като миналия кръг завършиха 1-1 в дербито с Левски, което се игра на стадион Георги Аспарухов. А сега на вашето внимание всички резултати от тази младежка група до 21 години. Изненадата поднесе Локомотив София. Отборът победи Левски с 2-1. В останалите срещи Локомотив Пловдив Хасково 1-2, Марек Лудогорец 0-1, Черно море Ботев Пловдив 2-0, Берое Литекс 1-4 и вече видяхте картина от двобоя ЦСКА и Славия. Белите победиха с 1-0. Както ви казах, в класирането отборът на Славия води едноличен лидер след три победи от три срещи и пълен актив от 9 точки. На Славия за пореден път доказва, че се работи доста добре в тази школа. Отборът на децата, родени през 99-та година, на белите стана шампион през миналия сезон. Финала имахте възможност да наблюдавате пряко в ефира на канал 3. Славия победи тогава на финала ЦСКА след изпълнение на ДУСПИ. Сега белите водят и са сред
кандидатите за първото място в тази младежка група. Славия на първо място, на второ място също не е изненадващо. И отборът на Лудогорец, който има две победи и един равен с актив от 7 точки. Лудогорец също много силна работа в школата миналата година. Отборът и школата може да се похвали с шампионска титла на юношите до 17 години. В момента на второ място в младежката група до 21. Следват отборите на Ловеч, на Литекс и Хасково, които имат по 6 точки. Черно море с 5, Локомотив София с 4, Локомотив Пловдив с 3, Ботев Пловдив и Берое Стара Загора имат по 2 точки. На 10-то място е отбора на ЦСКА. ЦСКА, но и с матча по-малко са червените, след като двубоят с Литекс от първия кръг бе отложен, тъй като тогава се играеха още мачовете на Европейското първенство в Унгария. Литекс имаше доста представители в националния отбор от страна на ЦСКА. Това бяха Пепи Витанов и Васил Попов, така че двата отбора имаха много юношески национали и двубоят беше отложен. Все още няма назначена дата и не се знае кога ще се състои този матч от първия кръг. Така ЦСКА с матч по-малко, все още без победа след равенство с Левски. Миналия кръг и загуба от Славия. Сините още по-незавидна позиция на 11-то място. Отборът на Левски все още няма победа, след като загуби в първия кръг от Локомотив Пловдив. Загуба от Локомотив София сега в третия кръг и, както вече ви казах, равенство с ЦСКА, само с една спечелена точка. Сините представиха вече концепция за развитие на детско-юношеската школа. Концепция, представена от Даниел Боримиров, за това какво трябва да се случва в школата на Левски и как тя да има все по-добри резултати, за да може повече футболисти от школата да играят и в първи отбор. На последното място в тази група е отборът на Марека, който до момента допусна 3 поредни загуби и все още няма спечелена точка в групата. Ето и срещите, които предстоят. В следващия четвърти кръг, отново в понеделник и вторник са двубоите. Знаете, мачовете в тази група до 21 години се играят след двубоите в А група. В понеделник и вторник се играят мачовете в дублиращата група, която стартира от този сезон. Този сезон няма юношеска група, няма елитна юношеска група до 19 години, така че след юношеската група, елитната група до 17, веднага е тази до 21 години. Марек посреща Черно море. В понеделник от 18 часа Лудогорец е домакин на Локомотив Пловдив. Също в понеделник в 18 часа Славия и Локомотив София ще играят също в понеделник в 18 часа. Във вторник са двубоите Хасково, ЦСКА, Левски, Берое и Литекс. Литекс Ботев Пловдив. Левски ще търси първа победа в първенството срещу Берое. При домакинство на Берое също ще направи и ЦСКА при гостуването си на Хасково. Още една добра новина, свързана с юношески национал. Антонио Вутов успя да се разпише за отбора на Одинезе в контролна среща, която завърши 6-0 срещу тима на Джорджоне. Юношески национал се разписа в тази контрола за своя отбор Одинезе. Още една среща от Шампионската лига започна в този момент. Това е матча между Стяла и Актобе. Стяла Букурещ и казахстанския Актобе. 0-0, разбира се, е този двубой. Бешикташ и Феенорд също вече играят в спор за това, кой ще продължи напред в Шампионската лига. Ние се опитваме да се свържем с колегата Ивка Димитрова, която е в Белград, за последните подробности около мача на Лудогорец. Много интересен двубой очакваме днес на стадиона в Белград. Вчера старши треньор на Партизан Марко Николич заяви, че 30 000 войници ще подкрепят Партизан по трибуните, а 11 войници ще играят срещу българския шампион. В пресата днес в Сърбия пък се пише, че матчът ще бъде на живота и смърт и ще е много важен за Партизан. Затова равенство след първия двубой, всичко ще се реши днес на стадиона в Партизан. Докато изчакваме връзка с колегата Ивка Димитрова, ще видим картина от някои от мачовете, които се играха вчера, от мачовете реванш в Шампионската лига. Вчера се изиграха 4 срещи. Словенският Марибор отстрани Макаби Тел Авив с общ резултат. От останалите 3 двубоя, които се играха в вторник, ще видим картина.
Френския Лил си осигури участие в плейофната фаза на Шампионската лига. Французите завършиха 1-1 с швейцарския Grasshopper среща реванш от третия предварителен кръг в турнира и така с общ резултат 3-1 от двата мача продължават напред. Лил започна по-добре срещата и успя да открие резултата още в 19-та минута. Флоран Белмонт се разписа със страхотен удар от около 25 метра. Същия Белмонт обаче сгреши за изравнителното попадение на гостите. В 33-та минута той отигра една топка разтеяно в средата на терена и Амир Абраши отбеляза. До края на мача Grasshoppers нямаха сили за пълен обрат, а и останаха с човек по-малко в 69-та минута, когато с директен червен картон беше изгонен Даниел Павлович. Белгийският Стандарт Лиеж се класира за плейофите за влизане в групите на Шампионската лига, след като победи като гост гръцкия Панатинайкос 2-1. В първият двубой двата тима завършиха 0-0. Гръците поверуха заслужено в резултата с 1-0 в 17-та минута, след като Дино Арсалич си отбеляза нелеп автогол. Последваха няколко пропуски пред вратата на Стандарт, за да се стигне до 36-та минута. Тогава след прекрасна атака Янис Мбумбо бе изведен сам срещу вратаря и с техничен удар изравни резултата. Само 5 минути по-късно влезлия като резерва Пол Жозе Мпуко направи пълен обрат в резултата, след като препарира Куцоли със страхотен удар в горния ляв ъгъл на вратата. През втората част Панатинайкос упражни силен натиск, но на два пъти градите попречиха на домакините да стигнат до нов гол. И така Стандарт Лиеж продължава напред турнира, докато гърците отиват в Лига Европа. Бате Борисов победи унгарския Дебрецен с 3-1 и също се класира за последното стъпало преди груповата фаза на Шампионската лига. Първата среща играна в Унгария завърши с победа на Дебрецен с 1-0. И в този матч гостите започнаха по-добре, като откриха резултата в 20-та минута, когато съдята отсъди много спорна дуспа за нарушение на Черник. Централният нападател на Дебрецен Ибрахима Сидибе не сгреши от бялата точка и даде преднина на своя отбор. В 38-та минута Селим Боладуа от Дебрецен получи втори жълт картон и беше изгонен. А веднага след това Александър Володко изравни с много хубав удар от границата на наказателното поле. През втората част Бате беше пълен господар на терена. В 66-та минута Радионов даде преднина на домакините. Той беше оставен съвсем сам в наказателното поле и без проблем реализира за 2-1. Натиска на Бате даде резултат буквално в последните секунди на мача. В 94-та минута Кривец се възползва от неориентирано излизане на вратаря на гости и прати белорусците напред турнира. Ние продължаваме с още резултати от мачовете, които се играят в момента в Шампионската лига. Преди това да ви кажа още веднъж, че всеки един от вас, който иска да се свържи с предаването, може да го направи на нашите телефони, за да изкаже мнението и да каже дали Лудогорец днес ще продължи напред в Шампионската лига. Какво очаква от двобоя между Партизан и Лудогорец? Може да коментирате и треньорската смяна в отбора на шампионите, дали бе навременна тя след неубедителните резултати на Лудогорец. Стойчо Стоев заяви на пресконференция в началото на седмицата, че Лудогорец е вдигнал много високо летвата и всички очакваме от отбора на Разград да побеждава и то категорично и убедително във всяка една среща. И може би за това след няколкото така слаби мача от началото на сезона, логично се е случило, се е стигнало до треньорската смяна. Днес отбора на Лудогорец ще бъде воден от Георги Дерменджиев, който заяви на заминаване за Белград. Важно е да преодолеем Партизан. Няма значение как. Това заяви Георги Дерменджиев, който замина с група от 19 футболисти за Белград. За днешния матч реванш, какво очаквате от Лудогорец? Какво впечатление ви прави играта на Лудогорец? Има ли сили българския шампион да преодолее тима на Партизан? Знаете, в първата среща Лудогорец създаде доста положение, но не успя да ги реализира. Това, което каза и Стойчо Стоев след неговото освобождаване от отбора, че единственото, което е липсвало в матча с Партизан, са били головете. Ще видим днес как ще се представи Лудогорец. Ние се надяваме, че единственият български отбор, който продължава участието си и който ще играе тази вечер в Европа, Лудогорец ще успее да постигне положителен резултат и да продължи напред в турнира, защото останалите ни участници ЦСКА, Литекс и Ботев Пловдив не успяха да продължат напред в турнира Лига Европа. Сега разбираме, че имаме и зрител. Първия за тази вечер. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Значи, желая успех от все сърце на Лудогорец. И така, но определя ще бъде за мен, дали ще има шанс или не. Но все пак така ми се струва, че шансът ще бъде на тяхна. Дано да бъде на тяхна страна. Така бих казал. Така бих го формулирал. Искам да кажа и още нещо друго. Заповядайте. Искам да попитам Георги Иванов с какво Мари Стоилов и Ивайло Петя са повече, примерно, от Емил Велев.
Категорично ви казвам, че нищо не са повече от него. Хубав въпрос. И не трябваше да го... Аз бях против чуж треньор. Нали? Аз се обадях още точно в него период. Но след като дойде тук човека, трябваше да му се даде шанс. Емил Велев е последният треньор, който стана шампион с Левски. Абсолютно логичен ви е въпроса. Емо е много добър треньор. За мен е много добър тактик, най-вече добър треньор. Той е най-правилният човек за Левски. Как приемате тази треньорска смяна в Левски? Тя бе отразена и в световните медии. С голямо очудване как се назначава треньор в България само за 2 месеца. Лично аз не го приемам. Мисля, че аз ви казах. Лично аз не го приемам и не е нещо нормално. Сега... Той самия Гонзо говори за 3, 4, 5 години, а той е тук за 2-3 мача уволнен човек. Какво очаквате сега от Левски с новия треньор Георги Иванов? Ами, честно да ви кажа, желаем успех, нали? Първо, желаем успех, но не го виждам как ще дойде този успех. Аз съм казвал много пъти, че Левски няма шанс и съдиите така не са много добре настроени към този отбор. И това е факт за последния матч. Само съдията до 13-та минута ощети два случая Левски. Това беше дъспата на централния защитник. Браников ли беше, как се казваше, и спря перспективна атака, която беше гол. А шанса, две положения 100%, не можаха да ги вкарат, това не им за първи път, така че лично аз го приемам като... Дано да стане нещо, все пак дано да стане за всички българи, за ЦСК, за Левски, така нашите отбори да имат някакво развитие за напред. Добре, благодаря ви за това мнение. Благодаря, че се включихте в ефира на канал 3. Вчера на пресконференцията президентът на Българския футболен съюз Борислав Михайлов заяви, че една от причините за раното отпадане на българските отбори от Лига Европа са многото чужденци. Дали това е само това е причината? Многото чужденци в отборите в Лудогорец също има доста чужденци. Това каза вчера обаче Бой Михайлов, който има и предложение за следващия сезон, но нека да чуем следващия зрител. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Вижте, аз съм ЦСКА-р. Но това момче Гонзо тежи и на терена, тежи като директор, тежи и пред журналистите, диалогично момче и има бъдеще в него. Трябва да натрупа обаче опит още за тренер. Трябва да натрупа опит. Всичко си има момчето. Всичко си има и е мъж на место. Такъв човек трябва на Левски. Още да го запазят като директор, но не и като треньор. Рано още. Рано му е. Ще стане действително човек с голямо бъдеще. Защо според вас, Георги Иванов, си промени мнението за Мурсия само за 2 месеца? Не само заради резултатите. Той каза, че не е доволен от тренировъчния процес, а на предназначаването на Мурсия заяви, че му гласува пълно доверие. Защо според вас се получи тази промяна? Вижте, тук се чуват при него и други гласове. Той все още не дава парите. Не дава парите, не излизат парите от него и той ще се услуша от тук и от там. Да, не са малко спонсорите. Всеки иска, дава, ама иска и той нещо да каже, някакво мнение. И той човек кръстосва нещата от всекъде. Вижте, че се карсам, казвам ви го. Но това му, че мисля, че всеки разбираш от друго, би трябвало да го уважава. Би трябвало. Добре, благодаря. Но му трябва още опит за треньор. А най-добре Батков да го прати. На времето имаше една школа на Хербергер в Геферето, значи говоря ви за преди 40 години още. Както минаха там всичките Гунди, Бонев, големите, Андрей Желязков, мисля, че и той по едно време там се мута. Големите имена там минаха. Изпрати ги БСФС-то на времето и сега са с изключителен опит. Бог да го прости, Гунди, не говоря вече за него, но натрупа се много футболен потенциал от тази школа. Сега да го изпратят там и Гонзо, колкото и да струва на отбора, той ще се върне после тия инвестиции. Добре, благодаря. Разбрах ви мнението. Даваме думата на следващия наш зрител. Здравейте. Здравейте. Здравейте, слушаме ви. Да. Добър вечер. Добър вечер. От сърце желая успех на Лудогорец, но трябва
трябва да ви кажа, че както играха на собствен тренер, ако играят и сега, ще загубят. Трябва движение, тичане, острота. Всички в български отбори научиха как играят и колко много ги мързи. По същия начин е Левски. Треньора ги беше научила фантастично. Когато и центрира топката нападателя, и те двама човека в центъра, кой да вкара гол? Те ги мързи да тичат. Това е основното. И искам да ви попитам за Стоичков, къде се намира този специалист, тъй като в чужбина го харесват, в България не го харесваме. Къде се намира в момента той? Добре, благодаря. Благодаря ви за, за това мнение. Успех пожелаваме на Лудогорец. И ние имаме следващ зрител. Здравейте. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Искам да пожелая първо успех на Лудогорец. Аз, защото наблюдавах лично първата среща, бях на стадиона и не мисля, че Партизан се кой знае какъв отбор. Мисля, че малко с по-голяма дисциплина и съвръждане ще спечелят мача. И искам да изразя и мнението си относно тези тренерски смени. Просто се очудвам как може отбор като Левски с толкова много привърженици да изпада в такова положение, да привика чужденци треньори и да ги гонят за 2-3 мача. Просто няма такива хора в света, които да дойдат за 2 дена да променят системата на отбора, на тактика и всичко. Мисля, че е време някой треньор, когато дойде, да го оставя поне една година да работи. Казвам го с чиста съвест, защото много ми е интересно как можете толкова си... Те 3 мача да се смени треньор. И това иска да кажа. Както и за Лудогорец. Доколкото знам, Лудогорец миналата година в последните кръгове нямаха загуба. Първи кръг загуби от Хасково и след това направиха 2 равни. От Любимец. Мисля, че това е... Може да се смени треньор, защото знаем, че един отбор не може да постоянно да бие. Има и спадове, както големите отбори. И също бях против за тази треньорска смяна. Как мислите, че днес ще изглежда отбора след тази треньорска смяна? Петричев каза, че тимът има нужда от емоционално презареждане срещу Партизан. Дано новият треньор да им възлезе малко по-добре и да излязат по-спокойни линии. Как да ви кажа? Ако е бил проблема с Стойчо Стоев, дано да е за добро. Виж, много се надявам, но малко съм скептично настроен относно тази треньорска смяна. Дано пожелавам успех. Добре, благодаря ви за това включване. Пожелаваме успех, разбира се, на българския шампион да продължи напред в турнира. Ние продължаваме с, ако няма следващ зрител, ние продължаваме с още резултати от мачовете, които се играят в момента. 5 минути преди края на двубоя, Зенит продължава да води срещу АЛ с 1-0. Много е вероятно тук да се стигне до продължение, след като Зенит успя да изравни резултата до момента 1-1. Първата среща отборът на Ивало Петев победи с 1-0. Сега отборът на Зенит води с 1-0 и с човек повече на терена, но даваме думата на следващия наш зрител. Добър вечер. Добър вечер. Първо пожелавам успех на Лудогорец. Вие преди малко казахте, че са наказани наши юношески национали за топата. За... Не са наказани, все още води се досъдебно производство. Да, не, аз ви говоря нещо друго. Значи аз не играя еврофутбол и такова, но случайно отидех от дния дни в един детама и кате еврофутбол. И знаете ли какво чух? Чух, че първия кръг на Лудогорец, който падна от Хасково там, са си били решили бюджет и играли черно тот. И това го казват хора потъджи от години. И ако е така, как да се върва на българския футбол? Лудогорец има много голям бюджет. Не знам дали с този матч точно зависи техния бюджет от... На парите никога не са много. Колко човек е да има, винаги иска да има. Знаете, слухове... И треньора, да, слухове. И затова казва, че треньора е бил махнат за най-май такива роли. Сега може да е слухове, може да е всичко. Но... Ето слуховете и хората как се дърпат, такива като мен. Примерно аз уважавах Лудогорец много заради това, той беше треньор, нали, и на миньор, и на друг, и на трети, и на пети, и винаги е вървял добре. За какво го махнаха? Най-добрият треньор в България.
най-добрия за мен. Както самия той каза, решение на собствениците относно мача Хасково-Лудогорец. Вчера на пресконференцията на Борислав Михайлов, президент на Футболния съюз, заяви, че от началото на първенството няма сигнали за така наречените съмнителни мачове, уговорени мачове. Дори колеги журналисти го попитаха за мача между Хасково и Лудогорец. Той каза, че няма съмнение за нито един двубой от началото на сезона в А-груп. Да, но е така. Но не ми се вярва. В тази държава, брат, че всичко е, нали, каквато държава такава и футбол. Благодаря ви, и успех на Лудогорец. Успех на Лудогорец. Благодаря ви и аз за това включване. Продължаваме с останалите резултати. Нямаме възможност да ги кажем всичките наведнъж заради вас, зрителите. Винаги приоритета в канал 3 да чуем вашето мнение и вашата гледна точка. 88 минута на двобоя, Зенит срещу АЕЛ 1-0. Поел Никозия води с 2-0 на Хелзинки. Няма попадение на двобоя между Шериф и Слован Братислава. На почивката на този двобой, казах ви вече, българският нападател Исмаил Иса е титуляр за отбора на Шериф Тираспол, който има да наваксва в резултата след загубата с 1-2 в първата среща. Малмио вече поведе на Спарта Прага с 1-0. 20-та минута на двобоя на Бешикташ Фенорд. 0-0 е резултатът в тази среща. А в другия двобой, в който също се играе 20-та минута, Стяла Букурещ води с 1-0 на казахстанския Актобе. Продължаваме с още един зрител. Добър вечер! Добър вечер, момиче. Заповядайте. Искам да взема отношение точно по черното ток. Защо, когато Монтана Левски матча дадоха сигнал, че е 3-0, беше убит човек. Само ще ви помоля да си намалите звука на телевизора, защото сигнал идва малко с закъснение и не успяваме да ви чуем много добре. Слушаме ви. Повтарям, защо Монтана Левски 3-0 матча ще убито момчето? Аз съм от Благоевград, къде подава сигнала, а Боби Михайлов не реагира. Защо Боби Михайлов не реагира на 2-2 при 4 дуски, когато лично той беше вдигнен? Може би и други институции трябва да реагират в тази ситуация. Ама нали сега тия момчета той ги не казва, той реагира. Той подава сигнала. Нали тогава трябваше той пак да подаде сигнала. Те все още не са наказани, тъй като вече ви казах, води се досъдебно производство. Сигнала го подаде, нали? Сигнала го подава Футболния съюз, точно така. Ами защо не подаде тогава сигналите? Хубав въпрос. Отре, искам да взема и отношение по един много репресиран отбор, ЦСКА, например. Заповядайте. 7-те точки аванс на полусезона в Пловдив падат 1-0. Имаше един нападател в Фортадо. Кара чисти гола ги отмениха. 6 засади дигнаха да не това. Страничният съдия, който сменяше главите, сега е председател на съдийската колегия. Лично присъствах на този мач. И не е смисъл повече да се говори, така че Боби Михайлов да поведе тия си при къде е. Аз му споменах два за разследване в прокуратурата. Благодаря ви. Благодаря и аз за това включване. Наистина темата с черното тото не можем да изчерпаме само днес в рамките на нашето предаване. Хубаво е всеки един от вас да си казва мнението. Даваме думата на следващия зрител. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Иван Иванов от София се обажда. Здравейте. Искам да поздравя Лудогорец за победа. И съм за Лудогорец. Дано да ги поздравим. Дано да ги поздравим след края на мача с победа. Да, предварително искам въобще за Лудогорец. Едно нещо не ми харесва, това смяната на треньорите. Нито на Стойчо Стоев, нито на Трояна Левски. Не би желали на Балоков да се случи, нито на Стойчо Младенов в ЦСКА. Нека си работят треньорите без напрежение и със спокойствие. И не приемам толкова много чужденци в отборите. Най-много четирима, но те да са на нивото над българските футболисти. А те взимат некачествени наши футболисти, по-добри от чужденците, и те стоят на пейката, включват чужденците и взимат много пари. Те против смяната на треньорите и против толкова много чужденци в отборите. Желая още веднъж успех на
на Лудогорец. Благодаря ви, благодаря ви за това мнение. Много чужденци в българското първенство. Селекционера на националния отбор Лило Пенев също алармира да се дава повече шанс на българските играчи, докато си говоря с вас. Зенит вече поведе с 3-0 в края на този двубой. Два бързи гола за отбора на Зенит срещу АЕЛ. Сега разбирам обаче, че имаме връзка и с колегата Ивка Димитрова с последните новини преди мача на Лудогорец с Партизан. Ивка, добър вечер! Добър вечер на зрителите на канал 3. Тук от Белград вече сме на стадиона на Партизан. Мач на живот и смърт. Така сръбските медии определят предстоящия двубой между Партизан и Лудогорец. В първия двубой двата тима не успяха да се победят и завършиха при нулево реми. Седмица по-късно Лудогорец има нов наставник в лицето на добре познатия в Разградски клуб Георги Дерменджиев. Две са въпросителните пред новия старши треньор на шампиона. Първата е свързана с избора на партньор на капитана Светослав Дяков в центъра на терена. Дилемата е между Христо Златински и Фабио Ешпинио. Другата въпросителна е кой да води атаката на отбора – Роман Бежек или Жуниор Кишеда. Бразилецът се завърна след изтърпяло наказание и може да бъде предпочетен от Георги Дерменджиев. За Партизан ще викат около 30 000 фенове, докато 500 се очаква да подкрепят Лудогорец, 50 от които са организирани от Димитър Ангелов в Дучето. Въпросителните в състава на Марко Николич са по-малко, като той ще предприеме няколко промени. Добрата новина за грубарите е, че те ще могат да разчитат на звездата Данко Лазович и на младата надежда Андрия Живкович, който пък страдаше от травма в рамото. Днешният двубой ще определи кой от двата тима ще влезе в плейофния кръг на Шампионската лига, за което ще получи и солидна финансова премия. Времето за сега е добро, не се очаква да вали тук в Белград, въпреки първоначалните прогнози, че циклонът Боранко ще донесе много валежи с себе си. За сега температурата е около 21 градуса с много футболно настроение около юна. Тук феновете на Партизан вече се събират в кварталното кафе и около стадиона. Доста сериозна и организацията на органите на реда, като до всеки ход има най-малко около 20 стюарди, а пък органите на реда са разположени по всяко кътче на стадиона, така че единството, което остава е двата отбора да също да дойдат тук на терена и да предложат сблъсък достоен за всички евроматчове и такива, каквито сме свикнали да гледаме. Иначе, другото, което мога да отбележа е, че феновете на Партизан са настроени изцяло за победа. Успяхме да разговаряме с няколко от тях, като прогнозите са резултат 2-0 и победа за грубарите и продължаване напред в плейофите на Шампионска лига. Благодаря на Ивка Димитрова с последните новини преди двубоя на Лудогорец с Партизан. Тук е момента да ви анонсирам. Утре в предаването Спорт в обектива в 20 часа всички отзиви след срещата, коментар на двубоя, картина от двубоя и всички мнения след мача на Лудогорец. Последен зрител за тази вечер. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Значи вие сте една много хубава честна телевизия, но страшно много липсва и Сашо Диков, но както вие, вие се справяте. Значи искам нещо да относно Гонзо да споделя мнението си. Днес във всички медии и не знам как той се е месил в работа на треньора. Обаче агенти на Гонзо е проклета канал едно телевизия, платена от нас на платите, веднага почна да продължава. Уще той Мурсия пак го дадоха, но той така не отглъпи. Но искам да ви кажа, нали, тая телевизия как манипулира обществото мнение. А ние Гонзо си го знаем от Варна. Гонзо ми е по-яче. Гонзо си има един край на мостака на Батко, от другата страна на Батко. Батко, Гонзо, това е едно. Всичко е стари, трябва да го разбере това нещо. Гонзо, докато е Гонзо, там работата няма да стане. Гонзо се е месил във всички треньори и продължава се месе. Там ще изгони всички кадърни биятели на Левски, включително и Сараков. Гонзо е вредим за Левски. Всичко е стари, трябва да го знаем. Благодаря ви. Благодаря за това мнение. Виждате колко много различни мнения се изказва в ефира на канал 3. Привърженици на Левски, които са в подкрепа на Гонзо, такива, които не одобряват методите на работа на новия старши треньор и спортен директор на синия клуб. Както вече ви казах, Зенит води, всъщност мача на Зенит с ЕЛ вече е завършил. 3-0 е крайния резултат. Голмайстори за отбора на Зенит Рондон, Дани и Киржаков. Така Ивайло Петев и неговия АЕЛ отпадат от Шампионската лига и ще продължат да се борят да участват
в групите на Лига Европа. А ние продължаваме с последните трансферни слухове. Франк Лампард официално премина в Манчестър Сити. Бившият играч на Челси ще играе в шампионите на Англия като преотстъпен за 6 месеца от Ню Йорк Сити. Английският национал напусна лондончани след края на миналия сезон и подписа с Ню Йорк, но първенството в Съединените американски щати започва в началото на 2015 година. Искам да тренирам и да играя на най-високо ниво, а Манчестър Сити ми предоставя именно това. Благодарение на този трансфер аз ще бъда в оптимална форма за началото на сезона в Съединените американски щати. Хората там се държат отлично с мен. Сега обаче съм в Манчестър. Срещнах се с Пелегрини и някои от футболистите, докато отборът беше на подготовка в щатите. Очаквам с нетърпение да започна да играя за Манчестър Сити, завърши Лампард. Изпълнителният директор на Байер Мюнхен Карл Хайнц Румениги разкри, че в следващите дни вратарят на Ливърпул Хосе Мануел Рейна ще премине медицински прегледи и ще се присъедини към германският шампион. През миналия сезон Рейна игра като преотстъпен в италианския Наполи, като се очакваше той да бъде закупен за постоянно, но това не се случи. Байерн пробва да вземе Кейлор Навас, но костариканецът предпочете офертата на Реал Мадрид и затова усилията на германците се насочиха към Пепе Рейна. Играчът трябва да пристигне в Мюнхен и да мине медицински прегледи през следващите дни, след което да подпише договор. Пепе Рейна наистина иска да играе в Байерн. Той е готов да приеме това приключение, макар да знае, че Мануел Нойер е с предимство. Нойер ще бъде титуляр, стига нещо непредвидено да не се случи. Нашата цел е да бъдем подготвени за всяка възможност. Сега решихме ситуацията около вратарите. През следващия сезон ще разполагаме с трима, каза Румениге. Най-добрият български тенисист Григор Димитров излиза тази вечер срещу американица Доналд Янг в матч от втория кръг на турнира от серията Мастърс в Торонто. Срещата започва малко по-късно тази вечер на централния корт. Така Спорт в обектива завършва. Останете с програмата на канал 3 новините.